Интензивното почистване и полиране е процедура за почистване на еластични твърди подове в съответствие с ENORM D2210. В зависимост от състоянието на повърхността, т.е. структурата или профила на пода, се използват четки или тампони. При интензивно почистване на подове с покритие се уверете, че използвате само червени тампони, за да не нарушите покритието. За почистването на еластични подове е необходимо да ги идентифицирате предварително. За еластични подове говорим за балатум, за PVC подове и за гумени подове. За да различите тези три подови покрития едно от друго, е необходимо да предприемете танар. Тест с игла. Нагрявате иглата за около 6-8 секунди. И без иглата да се охлажда, се опитвате да проникнете в пода без особен натиск. Тук виждаме, че иглата не прониква особено лесно и се усеща типична дървесна миризма. Това е подът балатум. В контраст тук иглата прониква съвсем лесно, мирише на пластмаса или синтетичен материал и се образува издотина, подобна на вулкан. Това е PVC под. При този път иглата почти не прониква, миризмата е на гума, няма и остатъци, следователно това е гумен пот. За да установите подходящите методи за почистване, правилните препарати, оборудване и механика, е необходимо да определите подовото покритие, като подробна информация може да се намери в ръководството за технологии за почистване. При всички мерки за почистване трябва да се спазват общи предпазни мерки и мерки за защита. В зависимост от средата и чувствителните повърхности ще са ви необходими маски и маскировъчни материали, постелка за улавяне на мърсотия, знак опасност от подхлъзване и необходимите лични предпазни средства като ръкавици, предпазни очила и обувки. Преди да започнете каквито и да било дейности по почистване, повърхностите, които ще се обработват, както и съседните повърхности, трябва да бъдат проверени за предишни повреди или очаквани повреди. Всички аномалии трябва да бъдат документирани и докладвани на клиента, възложителя или ръководителя. За тази процедура се използва интензивен почистващ препарат с pH максимум 10. За последващо полиране, грижа с кърпички или като алтернатива може да се използва спрей емулсия. За да избегнете образуването на пяна и щети по мотора на прахосмокачката, потопете гъба в обезпенител и я пуснете в резервоара. За отстраняване на груби замърсявания използвайте магнитна бърсалка за прах или алтернативно влажен моп или прахосмокачка. Необходими са следните машини и оборудване: подочистач с мека четка, прахосмокачка за мокро почистване, машина за ръбове и ъгли, включваща червена ръчна подложка, високоскоростна или полираща машина с бяла подложка и двойна кофа, включваща шина за моп, държач за моп и покривало от микрофибър. Първо се отстранява грубата мърсотия от пода. Впоследствие интензивният почистващ разтвор се нанася върху пода с помощта на четка и машина с еднократно действие. В рамките на времето, в което веществата взимат ефект, няколко минути, ръбовете, ъглите и перваза се обработват с помощта на устройство за ръбове и ъгли. След времето за химична реакция, подът се обработва отново с подочистачката и след това се почиства с прахосмокачка за мокро почистване. Повърхността се неутрализира с чиста вода и мокро избърсване с двойната кофа. След като подът изсъхне, емулсията за пръскане се нанася върху малки участъци и се полира с високоскоростната машина с бял тампон. След полиране на цялата повърхност е необходимо да се отстранят остатъци от белия тампон посредством употребата на кърпата за бърсане на прах или чрез мокър моп.